Добре, аз съм Рио. Днес ще играем малко пипи. В Gotham си сме. Пием малко. Добре. Правя кил. Комото ми е лесно. Двама сега. Трябва да бегам. Там... Браво, бе. Има бие, бах си четирима. Фак. Какво направиха те, бе? Четирима си ме биха. Няма в момента много хора, но... Искам да го рекна, май. Абе, те с тези защити. Ай. Точно, няма нокбак, вижте сега. Има. Да видим. Това е слаб. Не мога да го бием. Той може да ме бие, аз не мога. Ето, аз не мога ги бия. Аз не мога да си ги бия, мога, бе. Да му стигна киването. Камон, бе. Това му ударихме на комо. Добре, много мръзна ми взете по дрона, бе. Това само супер ще лежи от търво. Не знам защо, ма един като го убих ми пише. Че аз съм го убил, не ми го зачита. Не дей, аз ще бъдем дей, така. Един кил. Двама тук ще се бием с двама, което е... Да, трима. Нека да си избягваме, защото са си трима, не? Ето топич слаб, тъй че дай да го погна него. Много мръзат сега с фаеркита, защото са някакви много жалки. По причини. И пак тимчето ще ми скочи. Май ще го пръсна това едно в едно. Като ми даде едно в едно ще го оцелвам. Ако го оцелвам. Да. Ето много мръзна, защото е някакъв много жалък. Къде се качи? И там това го убим и другото. Не го убих аз. Няма да им ударя едно хук комбо, защото... давай, живяйте. Май да има комбо. Тук малко аз трудно ще умра. Да, и тук ще вече ще да умра. Като гледам как се обръща. Не. Аз го убих ли, бе? Той е бил на малко явно. Много ги мразя тези тук. Какво комбо му ударих? Добре, двама отново. Не, всъщност те не са тинте, тъй че мога го погна това. Не намерям. Бе, аз ли бия тук в този сервер? И вижте, имам 190 кила. Ранг Immortal и се борим скоро за ранг следващия път, не знам кой е. Това на скъсата. Това си ако на фани фъгла ме убива. Рип. То без това нямам супи. Трябва да се презрежда. Да се пробваме да малко ударима. Не мога да е. Трябва да се опитам да видим нещо направя по на един кил. Те се пробваме. Ето. То искам много да му върна, ама първо продавай. Побихме го. 300 пи, хелваме се. Искам много да го бия това. Не знам за какво такива брони, не имам меч.
Взехме 10 кила и бягаме. Поради причината, че има и малко тъпи. И 10 минути супа на хелс, на фул сме вече. И фащаме това. Убихме. Имаме точно една супа. Ето, горе-долу това ще клипа, едно клипи, едно. Който го дава. 10 кила, 10 и 12. 13, той не може да излезе супата, защото е слаб. Една супа имаме. Една супа е само елата и ще пръснаме. Оп, едно пичелянче. Ела така е църво. Какво имаш ти, бе? Не може спални хора, ще да го бия. И няма време, дайхме на комбо. Айде се сбиме. Няма скочи. Нека то няма го биш гърба от църво. Давай. Какво се съживява, пич? Няма да го ударят, няма. Вендета, отиме да ги набием, няма смисъл без супи да ги бием. Че бум! Взехме даже един кил и бягаме. Бегаме, бум! Бегаме. Не. Убил. Това беше от мен, хора. Да не ви хареса видеото и чао.